този проект. И трето, как да го защити. А вече съвсем отделен въпрос е как се управляват тези проекти, защото има общини, които са успели да вземат някакви проекти, след което сега, да речем, сещам се за някои общини, които са запорирани с неплатени сметки, само защото не са управлявали добре тези проекти и не са си, естествено няма да си получат парите от Европа. Тоест трябва да са наясно, смолянчани, че едно е да направиш проект, второ е да го защитиш, но съвсем трето е след това наистина да си получиш парите от Европа, защото си го управлявал добре и по правилата, които Европа е наложила. Да, но смолянчани тук казват, кмета Дора Янкова постоянно стои в София, тя не си гледа задълженията. За мен е много странно. За мен е много странно, признавам, че не съм от Смолян. Тези пари от София. Не съм от Смолян. В София, който и да питате, първо знае името на госпожа Янкова и така в цяла България, не просто в София. Това е един национален политик с национално уважение. И успеха и възможността и да привлича, не просто да усвоява средства от европрограмите, но и да привлича инвестиции, идва от това, което тя е свършила. Тъй като познавам и работата на Асоциацията на общините, където тя е председател, работя с различни организации в Брюксел, където тя също представлява България в Комитета на регионите. Познаваме се с госпожа Янкова доста добре. И отваряме една скоба не просто с нея, познавам доста кметове. Тук не искам да звуча пристрастно. Познавам, между другото, и съм работила с Асоциацията на регионалните медии. И в този смисъл знам и мнението на журналистите и на гражданите, дори когато не съм била толкова често някъде към техните управи, техните кметове. Тук става въпрос за нещо, което когато го имаш, трудно го оценяваш. Става въпрос за един уникален за мен политик. Ще ви кажа защо. Може би от опита си в София съда. Политиците в София винаги обясняват, националните политици имам предвид, всяка несвършена работа с многото ангажименти, които имат и многото отговорности, които имат. И сега дори вземете министър-председателя, който казва строя магистрали. И когато беше отишъл на едно посещение в Пловдивския университет на среща с студентите и те му казаха, 400 души студенти казаха, ние нямаме баня и топла вода, не може да се къпим. И той каза, ми сега ще почакате, трябва да направим първо магистралите. Мисля си, че Смолян не му се е налагало така да чака. Вярно е, че със сигурност има още какво да се направи. Има хора, които не са получили, примерно не им е направена точно улицата до тях или кофата им за буклук не е на най-близкото им разстояние. Но това на фона на, грубо казано, на чакането на студентите да не могат да се изкъпят, мисля, че така няма какво да го коментираме. Второто нещо, което е прави уникална Дора, това е факта, че тя... Няма работно време и няма приемно време. Това е единствения кмет, аз не познавам друг кмет, който да няма приемно време. Работно време по всяко време. И приемно време по всяко време. Тоест, това е най-близко стоящия кмет. Лично аз няма да скрия, кога сме се виждали, защото така, имаме общи приятели, съм ми давала съвет да приключи с това нещо. Защото един кмет наистина има много работа и не може абсолютно всеки, когато на него му е времето решил да стигне до кмета, да го направи. Просто трябва да има някакво приемно време. Но в същото време се замислих, защото така при един разговор доста остро поспорихме с нея по този въпрос, се замислих, че самата аз много се нервирам в Софийския университет, когато отида в Централната администрация. Те имат работно време, приемно време. Значи имат работно време, след което се заключват кабинетите. И има един час сутрин, един час след това е приемно време. И ти си отишъл, дигнал си се от другия край на София, за да отидеш там. На мен лично ми се е случвало. И пред мен излиза, примерно, главният счетоводител, който трябва да и заключва кабинета и казва, чакате. Аз приемното ми време беше до тука.
В същото време при нас в катедрите и студентите и преподаватели, всеки може да дойде по всяко време, независимо от приемното време. Приемното време е само за да са сигурни хората, че ще си на мястото си в точно определен час. Така че има и добри и лоши страни това, но смятам, че най-важното за един кмет е хората да могат да стигат до него без препятствие и да могат да го, как да кажа, да могат да общуват и да се излагат дори най-незначителните от гледна точка на управлението на една община, но значителни за хората неща. И завършвам с третия си аргумент, защо е уникална. Има само двама кметове в България, само две личности в България, на които хората и гражданите говорят на малки имена. Това е Славчо в Пловдив и Дора в Смолян. Другите нямат тази любов, която обикновено се изразява с подобно отношение. Другите не си познават кметовете. Еми има някои дет не си познават и кметовете. Госпожо Буруджиева, искам за малко да прекъсна нашия разговор. Уважаеми зрители, нека да видим анкетата, която направи нашият репортер Здравко Бешенджиев за това как живеят хората в Смолян. Трудно или лесно се живее в нашия град? Средно е за мен. Да. Чакам пенсията си взема. Как живеете в Смолян? Много добре. Смолян е страшно красив град, така че тук си не е най... Добре е да си живеем. Изпитвате ли Ходил съм и в Швейцария, и в Германия, но тук сме се най-добри. Как определяте своя живот тук? Вижте какво, аз съм пенсионерка, така че за мен няма проблем. Взимам някаква така мизерна учителска пенсия, но нали, крията ме, трудничко е. Особено за младичките е много трудно в този град, да ви кажа. Аз живея от 5 години в Смолян, че съм от Благоевград, много ми харесва. А как ви се струва тук в града в Смолян? Ами ровят го за града има, за селата нищо няма. Как определяте живота в Смолян? Много труден. Защо? Защото няма работа, най-вече за младите хора. Добър ли е жизненият ви статус? Вие като гледате така... Как живеете? Много зле. Защо? Е трагедия. Няма работа, няма нищо. И да искаш, няма къде. Искам да ви попитам, как оценяте живота в град Смолян? Ми е доста трудно, защото няма работа за всички. И за младите майки, за децата няма никакво разнообразие. Искам да ви попитам, как виждате живота в Смолян? Супер е. Добре. Много по-добре от всяка, където и да. Вие къде друга да имате опит? Чужбина. На две места в чужбина съм бил. Тук е най-хубаво. Идват избори, тук в Смолян са ясни кандидатите, по-голямата част. Вие като политолог, какви избори очаквате тук в Смолянско? Първо искам да кажа, че аз съм разочарована от гледна точка на това, че очаквах като експерт да видя една доста оспорвана битка. При регистрацията на партия ГЕРБ, защото това е партията с най-голяма така електорална подкрепа и се очаква нейните кандидатури по места да бъдат така основните претенденти за кметските постове, пък и за президентските избори. Очаквах наистина да видя фигурите и лицата, които ще олицетворят заявката на господин Цветанов, че те желаят да получат поне 120 кметски места. Включително тук в Смолян, аз мисля, че ГЕРБ не направи онзи избор, който да покаже на хората тази заявка. Избират се достойни хора, вероятно всеки от тях, включително и господин Мелемов, мисля, че беше кандидата в Смолян, е с своите несъмнени достоинства, но признавам си, за мен като експерт и наблюдател, това е силно непозната фигура, независимо от това, че той е 2 години народен представител. Това е от немите народни представители, Това е едно, бих казала, както му казваме ние експерти, едно парламентарно блато, което 4 години винаги съществува във всеки парламент, но всеки път се разширява от хора, които формално присъстват, но на практика ги няма като народни представители. По-лошото е друго, по-лошото е, че идвайки сравнително често тук, аз не съм установила
присъствието на този народен представител в Смолян, в смисъл като ангажименти и като изпълнени ангажименти към избирателите си. Вероятно, от сега по време на кампанията ще разберем какво е направил като народен представител този човек, защото това е едно доказателство какво би могъл да направи като кмет. В крайна сметка, това е един професионалист, който е влязал преди 2 години в политиката и по някакъв начин трябва да е показал, че може да се заема с политически постове. Мисля си, че в Смолян, както винаги, битката ще е сериозна, между другото. От години наред, говоря от началото на 90-те години, така имам пряко впечатление от изборите в Смолян. Смолянчани така имат навика и нагласа сериозно да преценяват кандидатите. Битката е винаги много успорвана. Някак си даже се прекрачва границата на нормалния тон и поведение. Поне на няколко избора така беше така и в средата на 90-те и началото на 2000, на новия век. Имаше избори, които бяха извън класическото разбиране за това как се прави дебат и доколко може да се спори и как се спори с опонента. Прави ми впечатление, и с това завършвам, за изборите, че има усещане за известна слабост в опонентите на госпожа Янкова. И тази слабост винаги, това е класически пример за слабост в една кампания, когато основното, на което разчиташ, са личните нападки и обвинения към самата личност, срещу която се изправяш. Аз до този момент нямам впечатление. Надявам се, смолянчани ще получат онова, на което трябва да разчитат на изборите. Дебат и диалог по политики и по това какво се случва в общината. Всичко останало означава просто битка за едно доста добро и сериозно наследство. Това прилича малко като един латино сериал. И само доказва, че има за какво така да се спори за този пост. Но внушението е, че по-скоро иска да се взима, отколкото да се дава. И това е слабост в кампанията. Съветвам всички да се обърнат към гражданите и да им дадат своите предложения за развитието на Смолян и за това, което трябва да се случва на хората тук. Вие сте преподавател. Тук сме подготвили една малка изненада. Я да видим. Къде е някой от студентите ми? Не. Искам да ни начертаете пирамидата на Масло и да ни покажете до коя стъпка са стигнали смолянчани. Момент само асистента да я донесе. Ето така. За да кажем на хората какво означава пирамидата на Масло, това е една схема, с която автора се опитва да обясни мотивирането на хората да извършват едно или друго действие в своя живот и много се използва, когато трябва да се дадат аргументи и да се привлекат хората към съвместно действие. Да ги накараш, грубо казано, да направят нещо. И затова в кампаниите много често се използва тази пирамида. Сега може би ще трябва да ми подскажете как бяха всичките нива, защото аз най-много си обичам първото и последните, и последните две. В началото това, което е най-отдолу, това са базисните потребности от сън, храна. Аз тук винаги включвам първични нужди. Първичните нужди, за да не слагаме червена точка, както се казва, но аз тук винаги слагам и мотивацията на Мързела. Защото Мързела в някакъв смисъл е основа на човешкия прогрес. За да не вършим нещо, ние се опитваме да измислим как да го направим по-лесно. В този смисъл разделението на физически и умствения труд е основата, за да се развият много неща и да прогресира човечеството, въпреки че е станало по времето на рабовладелския строй. И така, политиците са длъжни да вървят отгоре на